И ето, че в четвъртата минута Джермен Дефо в първата атака вкарва за 1-0 за Тотнам. И в 16-та минута Лука Модрич прави 2-0 за Тотнам. И в края на първото по време Том Хъдълстон прави 3-0. И може би до голяма степен не решава матча, тук ще оставя да ви сега ще свърши първото по време. Ето го и края. Доста пропуснах, имах положения, които може да ги изравня, но не се възползвах от тях, така че и ще снимам, ако има някакви по... Ето, 66-та минута, 4-0 за Тотнам. Направо ма смазаха. И ето го краят на матча. Тотнам ни победи с 4-0, направо ни смачкаха. Но резултатът не отговаря много на играта, която показва. Защото ни играхме много по... така, по-добре, по... И ето, трансферният прозорец е отворен. Това е много добра вина. Тук увеличаваме. Края. Сега ще си купим някой нападател, защото много ни трябва такъв. Падам, Руни. Какъв е това? Дейвид Нуган. Не знам, не знам. Няма да. Той е. Марсиньо. Киприан Марика. Нуно Гомес. Ето момче ще го взема. Знам, че има много талант в него. Мисля, че ще успее да направи успехи с нашия отбор. Трябва до тук с мача с Съндърва да успея да взем. Е, ето. Не, няма да дойде. Мача с Съндърва при нас, но... Така. Сега мачът трябва да го спечелим. Ще го играем. Някакви пти не ми харесаха нещо. Бе. Ето е така ще се. Тук само Бруно е малко изморен, но ще го оставим. Добре, това место от... И ако има някакви по... така положение, ще снимам. И тук в 8-та минута само Геан открива резултата си. Вижте какво разбъркване, какво стана тук. И топката отидва само Геан и той има празна врата отбелязва. И ето го краят на мачо. 1-0 загуба от Сандърланд. Играхме много по-хубаво от тях. Те имат 2 или 3 по-сериозни удара. Един от тях влезе. Много съм разочарован, защото този мач може да го вземе. Но какво се прави? Този сезон не ми върви. Ето тук ранил съм вече, му е свършило това. Сега срещу Арсенал ми е последният мач за този епизод и това ще е. И ето новият ми футболист. Нуно Гомес. Сега ще го пробвам. Сега ще един коша направим. И ако има някой по такова положение, ще си... Забравя да кажа, че първото по време свърши при резултат 0-0. И ще снимам, ако има някакъв... И тук Дуспа за Слонси срещу Арсенал.
Sinclair să top katana de eventuali de bine Nuno Gomes на новото попълнение. Шут на Нуно Гомес сега. Шут! И го! Ето го! Ето го! Нуно Гомес е в първия си матч. Отбелязва страхотен гол на Нуно Гомес. 1-0, 63-та минута. Новото ни попълнение. След дуспа в центъра, която е би успял да отбележи. 1-0 за Слон. И да, ето, побеждаваме Арсенал с 1-0 след новото ни след гол на новото ни попълнение Нуно Гомес. Страхотно просто. И това ще е за този епизод. И чакайте следващия. Няма да е края. Няма да е последния матч. Сега срещу Съндърланд също ще играя. И сега имам големи надежди за този футболист, за този Нуно Гомес изморение, но няма да го извадя, защото ми трябва твърде много. Предният матч успя да ни спаси и ако е някое по-интересно положение, ще снимам. И в 38-та минута Скот Синклер с много красив гол отбелязва за 1-0. Ето вижте. Ще само какво хубаво изпълнение и 1-0 за Слон. И ето го края на първото по време. 1-0 за Слон със гол на Скот Синклер в 38-та минута. Ето тук оцелиха Греда Съндърланд. Но само да ви покажа статистиката. Вижте само за какво става въпрос. 59 на 41. Те имат 3 шута, не 2. Добре стои на терена последните мачове и това се дължи на тези успехи. Ако има някакво развитие ще... О, само какъв гол на Скот Синклер! И тук може би реши крайния развой на мача. Вижте само какво изпълнение. Страхотен гол и може би победа за Слонси. И да, ето, втора поредна победа за Слонси. Продължаваме по правилния път, по който би трябвало да стоим и сме вече само на 4 точки от оцеляването. Страхотно. И това е за този епизод вече наистина. И ще се видим в следващия.